Вижте колко голям двор има. Тук е, тук. Да, окей. 1, 2, 3, 4, 5. Знаеш къде е, за да ме изкажеш? Чули? Хайде, Бождар ми. Хора. Добре, ти не дай да ме гледаш. Антони, не сме. Антони, не сме. Тук до дървото. Този път аз искам да говоря. Или да вземи. Този път искам Антон. Добре. Двамата са крити на едно място. Добре. Който фаща телефона, са кри с едно място. Аз съм голям. Йордане, що така бяло е? Виж, що ти... Бяло е. Що така е бяло? Ми хубаво снима така. Виж? Ето, готово. Вижте, така. Добре. По-бяло, по-хубаво. Ай, давай. Добре. Той гледа! Не. Бождар, аз да го къде. Йордане, нови. Къде, бе? Куда Бождар? Аз? Да. Аз който се плюя последен и той, когато миже
Аре, давай сега! Какво ще направи? Аз с Антон се крия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ало, извън. Светам се. Брат, аз няма да играя. Бождар седи на едно място. Брат, Бождар седи на едно място. Ма дай ти се въртиш само. Брат, кой е това? Брат, бах ти! Та нарочно правиш така. Ми аз сега ще седа на едно място, брат. Преди да го удреш, ма! И аз така сега ще правя. Дръжте, бе! Ай! Дръж. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две, три, четири, пет, шест, осем, девет, десет. Няма да пиша. Уза Антон, уза Бождар. Дай. Ей! Чакай, бе! Чакай! Ти мижиш, брат, 3 пъти. Ма няма. Ти си до него, ти мижиш 100 пъти. 3 пъти. Чакай. Не! Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пуза мен! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пуза мен! 1, 2, Давай, ей! Чакай, чакай. Сега броиш така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 11, 12, 13. Вау! 1. Чакай. Не знам! Не знам! Не така, е така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Брат, кой направиш? Не знам.
Наске! Наске! Няма да можеш. Няма да правиш така, бате. Те са малки. Те са големи батковци. Мижи, брат. Да. Или аз да мижа? Аз ще мижа, айди. Ай, той е, бе, той е. Той го държеше, брат, 2 пъти. Колкът? Ти 300 пъти го държеше, брат. 300? Абе, брат. Хей сега, пустай го. Той иска, той. Брат, този телефон много яко снима, бе. Сега имам червило, брат. Нямаш червило и ти. Брат, виж сега имам. Виж. Колко хубавичко и сладичко. Виж, Бождаре, сега имаш червило. Аре, бе, брат. Дай на Бождаре, айде. На, нищо, брат. Аре, бе! Искаш. Ай, къде имам? Давай. Защо тук? Добре. Ама не е тук, бе. Не, бе. Ай, давай. Ай, ти! Удари ти. Брат, сенем. Ми замири съм червил. Пия вода. Оттам не са пи, бе. Там е гъчпата, бе. Брат, сенем. Вижте тук, кара ми количката! Ана. Кара ми количката! Чак да пия водица. Как да пия водица. Той смее! Виж, сега имаш червило. Стига е! Евена, само да не съм кръща. Так много мръсна. Ой! Оттам ли ще пиеш вода, бе? Да. Да, отгоре. Стига, бе! Чакай. Ай, мижи. Пощата, пустата! Шестата пустата! Малко ти си там, айде ти. Ела, дай крака, виж. Кръчето, ела, дай кръчето. Бутай го навътре. Беге! Ела, нагад. Ела, беге, така. Антон, ела с мен. Аз знам. Кое е това? За Антон. Аре. Антон, ти не 10 ми, той съм. Аре, прави стопката, хвата. Ай, така ще